Здравейте! Тема в ревюто днес е Double Barrel 3 Squid Industries. Това е третата версия на известния Double Barrel. Пристига в тази кутия, да видим какво има вътре. Има самия мод и отделно в кутийката сертификат. Книжка за експлоатацията на няколко езика, просто като малка листовка, никакви данни няма в нея, освен единствената данна от 0,1 до 3 ома и от 5 до 150 вата. Така е, това е което е в кутията. Да видим какво представлява третата версия на Double Barrel. За тези, които това нещо е непознато или го виждат за първи път, ще ви обясня накратко, въпреки че имам ревюта на предните модели, разглобяване, ремонти и така нататък. Може да ги разгледате, да ги потърсите в канала ми, за да видите за какво става въпрос. Накратко, какво е това? Това е един мод, който работи в единствено, само единствено в VariWatt мод. Значи няма никакви криви TCR-и, PCR-и, температурни контроли и така нататък и така нататък. Обикновен VariWatt. Съвсем обикновен VariWatt. Цялата електроника на мода е концентрирана върху ето тази част тук. Това надолу е просто съдържачи на батериите. Всичката електроника е тук в една, в две малки прочици, една на друга. Не се е променило това и в тая версия, въпреки че тук в третата версия има някои малки промени. Съществени са от гледна точка на този стил, но нищо не се е променило конкретно в него. Отново е познатия ни Double Barrel. Сега, какво е новото? Значи, най-напред диаметъра на мода, диаметъра на изпарителите, които може да бъде сложен, е разширен до 25 мм. Ето 25 мм изпарител мога да сложиш, на предните беше по-малко. Една идея, но по-малко. Така, това е едното, което е направено. Най-после са съсетили да капсулират горната част на мода и да направят така, че да ни протича от изпарителя навътре. Просто прекрасно. 100 години ви трябваше да сетите, че може да протече. Иначе протичеше дори и през този зарепен капак. Зарепен е с двойно зарепен щик, който е тук по ръба. Така, направили са малко да издържа на удари. Малко, това означава, че конструкцията на платката реко е пипната да бъде малко по-здраво закрепването. Така, това, което е по-сериозно, е капачката на батерията. Капачката на батерията тук е направена на шарнир. Отново е същото минтише, както обичат да му казват някои хора, но тук е променен захвата и е направено на един прост и обикновен шарнир. Както виждате, запресована е тук в корпуса една ос. Тъчак не можах да сетя. И в тази, и тук е сложен капака. Това нещо няма разместване, падане и така нататък. Масивно е направено. Не красиво, но масивно, ето виждате тук процепа. Така, захвата остава същия, дебелината, даже имам чувство, че е променена, дебелината на корпуса е просто потресаваща, това са 2,7 мм дебел корпус, в който, както виждате, тази цялата част е просто един корпус, тук с процепи по средата, ето процепата чак излиза и от другата страна. Така,
като изпълнение много здраво. Надявам се да удара, освен корпуса, да издържи и пратката. Така, мода е направен от някаква цинкова сплав, така наречения в България ЦАМ. Тежи да себе майката. Мъжката тежи. Ето сега ще ви го измеря, въпреки че тук не мога да се види много. И предните версии също тежаха. Предните версии също тежаха. Сега да видим колко тежи мода. Мода е без батерии, както виждате. 217-218 грама тежи това бичме. Така, сваряме две батерии, за да разберем. При сварянето на батериите внимателно. Вътре няма никакви берези. Единствените берези са е тук на капачката. Ето знака, че това е минусовия край на батерията, това е плюсовия. Тоест, сваряме тук, за да бъде минус, и тук, за да бъде плюс. Сваряме капачката, натискаме и така, включването е с петкратно натискане. Ето Squid Industries и изрезе индикацията. Сега виждаме колко тежи с батериите. С батериите отива на 312 грама живо тегло. Сериозна история много. Куджа тежи. Сега, интересно е да се знае как и върху какво пада и защо пада избора на клиентите върху този мод. Още нещо исках да кажа. Сменено е и боядисването. Боята е по-надежно направена. Това каза производителя. Боята е по-надежно направена. Забелязвате, че вече е в разни шарки и цветове. Преди беше плътен черен цвят. Тук боята, не знам какво е боядисано, вероятно по-качествена боя е използвана. Примерно. Така, защо хората харесват Double Barrel? Определени хора харесват Double Barrel, не всички. Малка част от хората харесват Double Barrel. Значи, най-напред мода е концентрира върху няколко прости неща. Едно от нещата, това е простота. Съвсем елементарен вариват. Да се надяваме да не дава толкова повреди. Съвсем елементарно регулиране. Един единствен бутон. Той е бутон и се натиска. Същата джвъчка, или това е един безконечен потенциометър, така както му казват, само че той не е потенциометър, той чука едни стъпки, както иде, и това, с това се регулира, с това се управлява. Нищо повече. Бутона, между впрочем, той не е само бутон, той е ключов бутон, всичко е едновременно, един детайл е. Това нещо наистина е много здраво. Значи, наблюдавал съм го при ситуация, при която това нещо е зарято вътре всичко. Това нещо не беше сдало багажа. Качествен е бутона, браво. Трудно се маха. При махането трябва да се демонтира това копче тук. Излиза с много псувни майни и всякакви неща български, но в крайна края ще излиза с много битка. Винаги съм казал, че по-умни отстъпва. Така, хората, които го избират, искат нещо просто. Искат две батерии, здрава мощност, от 5 до 150 вата. Ще видим после диаграмите и тестванията. Искат просто нещо. Просто направено без никакви индикации. Наместваш си мощността тук и изпаряваш. Наместваш си мощността и изпаряваш. Никакви излишни движения. И затова го предпочитат. Второ, направено е много надежно, това го казах вече. Направено е много надежно и дорако устойчиво. В тая версия е поработено, освен всичко друго, и върху долните пластини, които казват, че са засилени. Аз ги виждам абсолютно същи като преди, но в крайна краища може и да е вярно, не съм разгубял този мод, не мога да ви кажа. Така, здраво заключване наистина. Значи, това нещо, когато се штракне, до момента, до който не се износят ето тези издатъци, или този издатък, който е тук,
ето този издатък, този израз. Този израз, който е тук, това нещо няма, няма как да се откачи батерията. Всъщност, закрепването на батерията е със силата на, на пружините, които са отдолу. Ето виждате, и които са много здраво направени, наистина е така. Отварял съм ги, много здрави пружини, едни от най-здравите пластини за, за краищата на батериите, които съм виждал, наистина е сериозна изработката, постарали са. Така, в някъде пишеше, че корпус е от стомана, не е корпус от стомана, цинквос профе. Така, какво друго мога да кажа за мода? Тествах го. Вижте какво показаха числата. Видяхте цифрите и показанията от осцилоскопа. Сега, какво мога да кажа накратко? В интерес на истината, мощността си я вади. 20 вата, 19 вата, единствено се издъни на 40 вата на едно 336 ома. Не знам дали това не излиза извън. То е странно като данна на 40 вата, едно 336, кой ще изпаря на такова нещо, но там показа 20 вата. Във всички други ситуации мода успя да се справи. Сега примерно 20 вата половин ом, 16,89 вата, на 40 вата половин ом, 35,24, 80 вата, 73, на 0,1 ом също се представи добре, 40 вата с чисти 40 вата, 80 вата с 78 и нещо, 120 вата с 112 и 150 вата изкара 141 и нещо. Това означава, че той мощността си я дава. За тая малка електроника, която е скрита в, ето, в този обем, успява мода да се справи. Сега, инвертора му работи в някакъв много странен режим, защото променило токовата съставка, която се вижда като широка плътна ивица на осцилограмите, означава, че това нещо генерира много шум. Това нещо генерира много шум, но
да речем, за този обем и за невъзможността да се направи и голяма бобина да се сложи така нататък, това е съвсем нормално. В край на край ще е този, който го взема, го взема за съвсем други неща, не за прецизната работа на инвертора, въпреки че инвертора работи, нали, според тестванията, добре. Какво мога да кажа като плюсови и минуси? Хубаво са направили, най-вече ме радва защитата, капсуроването на горната част на мода. Браво, сетих се. По-здрава капачка, по-здрави пружини, по-хубава боя. Общо взето на една и съща конструкция, защото конструкцията изобщо не е пипана, конструкцията е същата, на една конструкция са успели, както се казва, да изцедат максимум. Не знам четвърта версия дали ще има, но съдейки по правилността на този мод, който аз лично като човек обичаш електрониката, много се очудвам, но за всеки враг си има пътници. Има хора, които искат да им е просто. Един бутон, чики-чики насам натам, много трудно се върти вратката, може да се премества с една ръка. Изобщо направено е. Хванали се една пазарна ниша с Squid Industries и се работят в нея. За всяко нещо се намират и съответните любители. Радват своите почитатели с нови и нови попълнения. В случая попълненията на батерийните контакти и капсулването просто е много добре. Захвата на батериите е променен. И то друго няма какво се пипа. И 25 мм, браво, сетири са. Конектора също е, мисля, че е малко сменен, въпреки че продължава да има централен пин, който е с регулиране. Той преди беше така, дано са го сменили вътре, защото там вътре централният пин имаше проблеми, и то най-вече проблеми с протичането точно през централния пин. Дано това нещо да са го оправили. Надявам се тези, които обичат този мод, да останат доволни от третата версия. Здраво, просто и надежно са трите думи, с които мога да го охарактеризирам накратко. Това беше за Double Barrel версия 3 от Squid Industries. От мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!